Здравейте, мистър Джо отново с Pod Music Studio. Получих траковете за извинявайте за безплатния микс, който ще направя. И сега е време да ги импортнем в Logic. Когато ги получих, както знаете, Logic справи папка за всеки проект и при получаването ги сложих в проекта. Сега ги импортваме в... Тук се намерят файловите. Селектваме всичките. Добавяме ги. Трябва да кажа, че получих и имейл с някои точки, които изпълнителът иска да обърна внимание, за някои брейкови, за озвучаването на барабаните. Не съм ги слушал още файловите. Барабаните са озвучени само с два микрофона. Така че ги видим как ще звучат сега. С един микрофон на касата и един микрофон над лявото рамо, насочен към барабанчето, който би трябвало да хваща и чинели. Просто ги плъскаме в менеджмента, като създаваме нови тракове. Ето ги нашите писти. Сега, както виждате, имаме писта с бас, с ефекти и суров бас. Лид, вокал, китара. Кик ефект, кик оверхед. Нека да ги групираме, за да бъде по-лесно. Аз обичам да слагам барабаните наотгоре. После ще ги доправим. Това, което слушаме, е микса, който е направил, суровия микс. Нещо обичам и желая, да бяха тези елси петулиния. Каква ли песен би запял трамвая? Каква ли песен би запял трамвая? Пространството между сега и вчера, където мисълта за теб ме ближе. По длани, по очи, по слепо. Това са обработените барабани. Да по... Не ги мютнем. Тока ще си ги преминувам гласеме. Опс. Може да се ориентирам по-лесно. Окей. Пригледах всички писти, това са траковите, с които разполагаме. И започваме нашата работа по барабаните. Както чувате, това би трябвало да е касата, така озаглавени трака.
в него има много блидинг, има звуци от хай-хета, от чинела, от барабанчето, които микрофона е уловил. Нямало е някаква изолация отстрани на него. Ето, да чуем отново. Сега ще се опитаме да извлечем в кавички, нали, само касата. За тази цел Лоджи предлага функцията Drum Replacement. Аз ще използвам по един друг начин, като първо използвам функцията Audio to Score. За целта създавам нов трак, софтуерен инструмент, зареждам семплер на Logic, моно за касата и избирам един от семплерите за каса, singles, kicks, акустик. Няма значение кой звук в момента ще заредим. Винаги може да го заменим на по-късен етап. Два пъти върху аудио трака ни отваря семпъл едитора. И в фактори отиваме Audio to Score. Лодиш изчислявам. И както виждате тук, аудиото, където ни е маркирал с threshold, velocity threshold. Ето тази това маркиране изчезва. Вземи високо качество за всеки случай. Със сигурност ще пропуснем някоя каса, някой звук на касата. Преди да дадем процеса, нали, не забравяме да маркираме нашия MIDI трак. Така, виждаме една голяма глупост тук. Това нас не ни интересува в момента. Отиваме на Piano Roll. Както виждаме, звуците са от всякъде разпръснати. За да ги наредим както обикновено трябва да стане, ето ги. Използваме Function, Transform, Transposition и избираме Fix. По този начин имаме всички ноти в C1. Моята дъщеря да иде тук да си взема някакво лище. Слушаме. Да, имаме доста. Излишни ноти, които трябва да редактираме след време. Та функция, която тук може да използваме за момента, е най-вероятно от тези всички ноти ще използваме силните времена на каста, ще оставим слабото или ще ги комбинираме. Ще ги комбинираме с оригиналния трак. Затова отново с функция Transform. Fix velocity. По същия начин даваме 110. По този начин всичките ни ноти са с velocity 110. Така.
доста чинери. Лошото е, че ако тръгнем да използваме еквалайзера, за да отделим с high-pass, low-pass филтър. Или да се опитаме отново да направим това, което направихме с касата. Създаваме нов трак, софтуерен инструмент, зареждаме самплера на Logic, избираме от фактори звуците Single Drums, Snares, Acoustic, няма да че някакъв, да. Два пъти с мишката. Имаме тези, форшлаци на барабанчето, Fills, които едва ли ще може да ги отделим, но нека да се опитаме и ще запазим от оригиналния трак нещо. Направихме вече и нашето барабанче. Със сигурност има доста работа за изолирането. Нека да чуем от някъде. С касата. Не сме го изолирали добре, но това ще го направим с редакцията. За да не обърквате дълги по-къси ноти на касата и на барабанчето, ще използваме отново функция Function Transform Fix Note Length. Така е, добре. По-добра. И изглед по същия начин и за барабанчето. And fix note length. Select operate. Така. Сега, мисля, че една много важна част и да започнем да миксираме и да чуем песента всъщност. Обикновено слушам една песен около 2-3 пъти, като първият път просто я слушам, втория път вземам лист хартия, химикал, отбелязвам си на такт или на време, както е тук, тъй като това е лайв, едва ли е имало някакъв клик, тъй като се клати леко песента, се записвам някои неща, които да обърна внимание на микса. Нека да чуем песента. Понякога оставам твърде дълго. Часа нещо обичам и желая. Те бяха тези релси, петолиния. Каква ли песен би запял трамвая? Каква
фанфари песни би запял тръба. Пространството между сега и вчера, където мисълта за теб е ближе. Подлаги по очи, по слепо очия, да после се пробидам трижди, да после се пробидам трижди. Съм забързан и високо утро, дочаквам искрева да се захлопне. Най-после тръхвам, а пред мен тревата, безгрижно и мъдро крачи Господ. Умно е, така и безпощадно, този потокът с нежното ти име, през мен изтича до последна капка. Светът е покорен и значи ставам минало. Светът е покорен и значи ставам минало. Понякога оставам твърде дълго, под слънцето не смея да отпия, но изгребът пред днес така различен, не беше изгреб, беше литургия. Не беше изгреб, беше литургия. Дочаквам изгрева да се захлопне. Най-после тръгвам, а пред мен тревата, безгрижно и мъдро крачи Господ. Безгрижно и мъдро крачи Господ. Твърде дълго в часа между обичам и желая, да бяха тези релси като линия, каква ли песен би запял трамвая, каква ли песен би запял трамвая. Така, за моя вкус има малко повече брейкове, но това няма значение, ние трябва да се съобразяваме желанието на изпълнителя, на клиента, какво ни е пратил. Като цяло искам да отбележа обаче, че е хубаво, като се правят записи, да се наблегне на качеството им като цяло,
защото много по-лесно се миксира добре записани инструменти. Тук знам, че не са разполагали кой знае с каква техника. Затова ще извлечем най-доброто, ще дадем най-доброто. Винаги така трябва да бъде с работата, която поемаме. Нека да завършим тази част сега и ще продължим следващия път с някои бележки, които вече ще си запиша по време на следващото слушане. Довиждане, благодаря за гледането. Мистер Джей от Spot Music. Thank you.